Тук моите деца се учат на дисциплина и концентрация. А и също на търпение, не всичко се случи от първия път. В това училище можем да избираме между различни спортове и също така да развиваме своите таланти. Харесва ми, че мога да изразявам себе си, да творя. Тук моите деца развиват своето въображение и креативност. Участието в спортни игри ни учи на упоритост и бързи решения. А най-хубавото е, че тук всички играем в отбор. Казвам се Емил Тюлеков и съм директор на основно училище Никола Обретина в град Русе. Нашето училище е най-младото училище в града и се гордеем с това, че имаме една напълно обновена материална база и учебна техника. Нашите ученици са горди с това, че и успяват да задоволят своите интереси. Тук се развива роботика, компютърно моделиране. Имаме езиково обучение. Освен това, имаме много високи постижения в областта на спорта. С гордост трябва да отбележа, че през тази година ще открием нов STEM център и съвсем нов физкултурен салон. В нашето училище се развиват, освен много спортове, развиваме и заниманията по интереси и всяко дете намира своето призвание. С гордост трябва да отбележа, че високо квалифициран е целият екип, подбран от много добри учители с висока квалификация и образование, които милеят за своята работа и я приемат като своя лична. Заповядайте в основно училище Никола Обретенов, тук където ще подготвим децата на България за тяхното бъдеще.